това е една тема, по която месеци наред никой в пространството тук в Дупница от политиците не посмя да изкаже своето категорично мнение, защото казвайки мнението, каквото и да било, можеше да се злоупотреби от опонентите. Било то ние към ГЕРБ, като основни политически сили в Общински съвет, или те към нас. В крайна сметка групата на БСП в Общинския съвет подкрепи влизането на Община Дупница в ВиК асоциацията и аз мисля, че това е правилно решение. Дано да бъде правилно оценено и от управляващите в Дупница, от кмета, от общинските съветници на ГЕРБ, председател на Общински съвет, защото това е една тема, на която и на техен гръб може да се направи много политика с голяма доза популизъм. Ние не пожелахме да работим така, да спекулираме с това, че видите ли, влизайки в ВиК асоциацията, на нас пак ни се взима административна единица, цената на водата ще скочи и така нататък. Ние проявихме разбиране, това е един закон, който трябва да се спази. Това са едни средства, които, ако не се присъединим към ВиК асоциацията, просто ще бъдат подминати. Те ще ни подминат. Имате ли информация за Сапарева баня? С Сапарева баня положението е друго. Сапарева баня изцяло е подменила водопровода и канализацията. Очаква ги пречиствателна станция, която обаче е с капацитет, който не се финансира от Европа. Така че там решението е по-тежко. Но именно затова тук са моите упреци вече към управляващите, че както за Община Дупница, така и за Сапарева баня трябваше да подсигурят една информационна кампания не от общински съветници, както го направиха в Община Дупница. Затова и нашата група съветници отказа да участва в тази кампания, защото тази кампания трябваше да се направи от експерти. Това е едно тежко решение и за двете общини, и най-вече за Община Сапарева баня, за което дори трябваше да дойде на ниво министър да говори на тази тема и да поеме наистина някакви гаранции, че от това, което ще се отпусне от тези пари и милиони, които ще дойдат от Европа, ще има твърдо някаква сума поне за двете общини, за Дупница и за Сапарева баня. И най-вече за Сапарева. И тогава, когато се направи една такава разяснителна кампания, когато дойде и се поеме и се каже твърда дума и от ниво министър, трябваше да се направи едно допитване до хората, все пак да чуем и техното мнение. Затова още преди 3 месеца, 4, когато се заговори за влизането в ВиК асоциацията, аз казах, че най-разумно е да се направи едно допитване до хората. След една добре направена разяснителна кампания. Така решиха, не го направиха, но в крайна сметка вече Община Дупница е в асоциацията. Гласуваме. Казах, че подходихме над нещата. Не сме правили политика от цялата работа, то е видно от гласуването. Каква е гаранцията, че Дупница ще получи 100 милиона лева? Нали толкова са необходими? Значи гаранция, че Дупница ще получи 100 милиона лева няма. От тук нататък е как Дупница ще се пребори за тези 100 милиона лева с участието си в ВиК асоциация. Има ли реален риск Сапарева баня да не се присъедини и очакванията за тези 100 милиона лева? Това не мога да кажа. Тук пак е въпрос на разговори и от страна на депутатите, които сме от областта, и от страна на областния управител, министър трябва да дойде според мен, за да все пак, ако Сапарева баня се присъедини към ВиК асоциациите,
да има някакви гаранции и ползи от това, от това техно решение. Тоест там няма да се финансира пречиствателна станция за парелване, така ли? Пречиствателна станция, без да влизам като експерт да говоря, доколкото знам, пречиствателна станция в капацитета, на който е необходим да се парява баня, мисля, че не се финансира с европейски средства. Но има други варианти, с които държавата може да компенсира жителите на община Сапарева. Това вече е въпрос на разговори. Вие като дългогодишен политик на местно ниво, можете ли да ни кажете защо беше допуснато Дупница да няма други варианти? Защо нямаме пречиствателна станция? Защо не беше обновена ВиК мрежата? Край на краищата тази работа съседните общини си я свършиха. Знаете добре, че Кюстендил отдавна си обнови ВиК мрежата. Кюстендил е в ВиК асоциация, държавна структура. Съвсем различно е. Нашата ВиК е общинска структура. На нашото ВиК до сега никога, т.е. по друг начин ще се изразя, всеки един от кметовете във времето е гледал ВиК по-скоро като една хранилка. Било то да се назначава. Казвам го откровено, какво да си говорим едно към едно. Дали да се назначават хора близки до управляващите, от които зависи директора на ВиК, дали да се източват някакви средства. Това са неща, които мен не ме притеснява да ги кажа. Всеки един човек, всеки жител в града го знае. И безотговорното отношение към общинското ВиК е колективно. На всички кметове до тук, всички общински съветници. Но в крайна сметка ние бехме изправени пред тази дилема, дали да се присъединим или не. Това е факт. А защо е докарано до тук, това са вече въпроси, които всеки може да си отговори. И аз можеше по този начин да отговоря на въпроса, че това е друга тема и всеки един знае защо. За да съм по-симпатичен ще ви го кажа. Колективна безотговорност, да. Много лесно разбират се.